Здравейте! Мисля, че не е нужно да се представям. Ще видите в профила на кого е публикувано и ще разберете кой съм, ако не знаете. В последно време гледаме модерно, като имаш нещо да казваш, да направиш видео и да го публикуваш в YouTube и Facebook. И аз зато и реших да направя следното, защото мисля, че темата ще е интересна за много хора. Имам един запис от една камера, в която показвам как, когато сте коректен платец на ВиК-то и сте платили вода, ви остават без вода в средата на лятото. Ще ви разкажа малко по-подробно за случката, но ще ви разкажа малко за мене в следващата 1-2 минути. Ако това не ви е интересно, може да привъртите в последните 10 на минути, да видите точно това, записа на една камера, как служителите на ВиК откачат мрежата на ВиК коректен платец. Защото те си казват, само че записа е малко тих, ще трябва да усилите малко повече да чуете какво точно говорят. Защото казват, че щом се жалваш на Плевен, това и получаваш, оставаш без вода. Нали? Чува се. Може би не са това точно думите, защото сега импровизирам, нали? Но това искаше да каже въпросната госпожа. Преди 10 години, виждайки развитието на града, на къде отива, реших да се спасявам. С годините и от последната тази случка убеждавам, че решението ми е било абсолютно правилно. Какво казвам, като ме питат тук защо съм се махнал от моя роден град? Обикновено им казвам, че съм избягал от корупция, че съм корупционен и корупцията ме е изгонила, но истината е, че децата ми бяха в възраст за училище, аз самия имах нужда да уча английски и се наложи да направим по-сериозна крачка, така че ние сме и образователни имигранти. Там има тук случки, с които мога да ви разкажа, ако са ви интересни, свързани с една учителка по история, която тотално му убеди, че второто ми дете не трябва да учи в България. То стана преди близо 10 на 15 години. Има живи свидетели на това нещо. Мога да ви разкажам, ма ще е в друго видео, ако искате. Така че, за това няма да говоря сега. Говорим за последната случка. С годините обаче излязоха и други причини, поради които аз искам да емигрирам. Едната не да емигрирам, а да емигрирам, защото е различно. Едната причина е друга, която се появи. Това е климатичната причина. Просто в Левски е прекалено топло лятото и прекалено студено зимата. И това е повече, отколкото аз мога да понеса. И затова се старая лятото да не съм се на Левски и зимата да не съм се на Левски. Като пролетта и есента съм окей с това да се прибирам на Левски. Обаче чувам, че в момента в Левски има и екологични проблеми, които в един момент може да направят така да пропусне тия 2 сезона, които ако не мириш на лайна, би било добре да си дойда. Все пак. Да не ви дотягам на този етап с моите философии и дрънканици. Пак ви казвам, пускам ви видео, в което ви показвам как редовен платец, син на човек 50 години работил в системата на ВиК или там някъде, откакто се помня, почти, как въпреки, че е редовен платец, въпреки, че е надплатил вода, която не използва реално, как го откачат от ВиК. Само защото се позволил да се оплаче пред ВиК Плевен от инкасатора, че му надписва без основание сметките и за това, че е казал, че си е инсталирал хидрофор, за който изявих желание да си платя всичко, което дължа на ВиК за използването на канализацията.
за благодарност дойдоха ми казаха, че щом мога ми знал стата, ще му откачат. Нека па да се видят малко по интернет, да ги направим популярни въпросите герои. И така, под видеото ще оставя линк към страницата за оплаквания на ВиК Плевен. Много от вас може би не знаят, но ще е добре, примерно 200, 300, 500 човека да се напишат впечатленията за ВиК в тази молба. Не кой знае какво, не е анонимно, ще се оставят имейла, но виж си каже истината. Аз не ви карам да се оплаквате заради мене. Не го правете заради мене, направете го заради вас. Просто напишете доволни ли сте от качеството на водата, доволни ли сте от налягането, доволни ли сте. Аз този хидрофор го сложих, защото ние нямаме налягане вкъщи. От една страна, от друга страна течеше само кал. И когато ни изгоря помпата вкъщи, тя не изгоря, тя всъщност е стара и започна да бие ток от нея. И баща ми я даде на ония невероятен майстор, единствения може би останал бобиньор на елбата собственика, който просто ни изгори с 90 лева. Взе работеща помпа, която биеше ток и ни върна помпа, която не върши никаква работа, но въртеше, не биеше ток. Но тази помпа вода не вадеше вече. Връщахме му да я преглежда, каза нищо и няма, пак я връщаме и не работи. И аз се принудих да купа нова от Христо. Знаете кой е Христо там. И той ми направи цялата хидрофорна система. Викам така и така, купувам нова помпа, служи филтър, служи пресостат и нека да им налягане поне. Като съм дал пари за помпа, пак как да останем без помпа? Имаме герана, лятото целият двор всичко ще изгори, ако няма помпа. Купих нова помпа и викам, айде. Кладенеца ми е регистриран надлежно, като там съм посочил, че мога в рамките на двора ще го ползвам за поливане и за битови нужди. В басейнова дирекция Плевен. Какъвто е реда, между другото, те удължиха срока от тогава до 3 години, мисля, че до 2025. Някой, ако има въпрос да им пише, ще му кажа къде трябва да се регистрира кладенец. Безплатно е. И не ви трябва нищо да плащате, ако ползвате до 10 кубика на ден. Значи това, ако ви интересува, пишете ми отдолу, ще ви дам повече информация как да си пуснете декларацията. Ама това е друга тема. Сега вижте интересното видео. В края на видеото пак ще се поява моята грозна физиономия и ще ви приканя наново да изпратите вашите впечатления от ВиК Плевен на тяхната страница за жалби и оплакване. На това след видеото. В публикацията във Facebook, където ще споделя този клип, ще прикача всички документи и кореспонденцията с ВиК Плевен, които си вода. Ако някой има интерес да му обяснявам откъде са появили тези документи и какво точно се е случило, мога да направя друго видео, сега да не ви дотягам. И така, но просто да видите как се спира на коректен платец водата и го остават без вода. Знаете, че имайки термофор, той не работи без ток. Вчера и нямаше ток, съответно в града, в някои райони, пък и това се случва почти всеки дневно. И в такъв момент нито мога да си пуснеш водата в туалета, нито нищо, просто се живееш с сакотата. Така че на нито един етап аз не съм си помислил, че ще се откачам от ВиК, просто трябва да имаме алтернатива. Тая помпа може да изгори, може да няма ток, може да ни спусне нещо. Винаги съм бил против тези хидрофори. Това е още една система, която трябва да поддържаш. Така, това е за сега. Приятно гледане. Нямаше да бъде. Ще време много благодаря.
Да. Какво да такова? Защо си объркал толкова много работата? Сега идат да свалят водомера. Еми да го свалят. Абе, трябва си да не спекат връзката на Бога. Еми, защото си това пратил жалби до... Да. Не го това. Еми, чакай, жалбата е изпратена в Плевен. И там е писано, че ви искате да ползвате собствен хидрофон и искате да плащате само канална вода. Това са ви изтегли ама как е? Не, аз не съм виждала жалбата, но не е процесите по Плевен. Така че няма да става по-течено. Просто ви я решавам да се искате. Само ли ще ползвате хидрофон? Питал ли се, че искате да се ползвате плащате само каналната вода? Ами каналната вода се плаща. Не, напротив, не бил, не казвам да това не, така че в такъв случай сега вземете и направете следното. Не много знаете да пишете. Пишете, имате. Да видим, какво ще каже. Но трябва да изпрати от тук документ какво е направил. Тя не може да го каже, кажи го ти. На този ден си писал. Не ги знам. Превенцията на резините се свали. На времето още,
Вървяка си говорили за тази тема и той каза, рейсът не е разрешено още случаят рейсът. Нали кажи на този купъл, дето го прави. Защо казваш на нас? Ние ще го правим. Да, но те се измениха законите много от това. Какво ще кажат те? Отпрея. Те какво ще кажат? Така го направиха. Кой хора е така го направиха? Американците. Американците не са туда къде отива. Кой ще ги така? Кой в Америка отива? Не може да. Наистина, че са сутели обезда, не може да. Добре. Ти какво ще се домашни? И се прекъсна всяка връзка с всяка. Да, бе. Ти прави закон. Клиентяни са назначени на тези хора да дойдат тук. На същото място, дето се създават. Он може да сложи единствено долу на тях. Тя също се разпорила един отбора. Един който го чиста за полза за канал. Ами е така. Като сложим водомер на хора. Как го правим? Да.
хората като вас. Да. Una cosa de doble, otra cosa de Трябва да бъде само здраво. Значи това ще не автоматично. Да, някакъв точно си да. Това трябва да На тая тема носи казах. Аз съм ти казах много. Директора и толкова. И он му викам дела, нали, изпитам от мен и му го готвя. Викам, страйта това, да не имам дела. И първо, след ти как да се гъртат, те се купиха да бе. Той стигане на себе каже, ама гъртат. Ама гъртат. Аз се разполагам аз. Много се извинявам. Вярвам си. Вярвам.
Така, ето ме пак. Обещах ви в края на видеото да се появя. Под видеото е линк към страницата жалби и оплаквания на ВиК Плевен. Моля, подкрепете ме, като им напишете жалба с вашето оплакване от тях. Защото искат да ме изкарат, че аз от някакъв кеф съм похарчил 1 чувал пари за този хидрофор. Ще кажеш, че ако услугата им беше прилична, нямаше да си я ползвам. Благодаря ви.